Община Доспат се намира в Южна България и е една от съставните общини на област Смолян. В обхвата на община Доспат попадат едноименния град и 7 села. Територията на общината е оградена от красиви ридове. Величествените гори и изключително чистият планински въздух, красивият ландшафт, мекият климат и биоразнообразието са отлични предпоставки за развитието на селски, еко и риболовен туризъм. Настанителната база на община Доспат се намира предимно в града, но интересни обекти за посещение има на цялата й територия. Язовир Доспат се намира в сърцето на приказните Родопи, непосредствено до едноименния град на около 82 км западно от град Смолян. Разположен е на 1200 метра надморска височина, той е най-високият и един от най-големите по площ язовири в България. А със своите 22 000 декара водна площ е вторият по обем. Язовирът е дълъг 19 км и широк около 1 км, разположен в посока северо-запад и юго-изток. По северо-източния му бряг минава живописен път между градовете Сърница и Доспат. Построен е на река Доспатска. Язовирът е част от водно-електрическа каскада Доспат Въча и е най-големият хидроенергиен комплекс в България. Той се пълни от едноименната река. Към язовир Доспат са насочени води от водосбора на Осинска река, благодарение на което годишно се влива допълнително 10 милиона кубически метра вода, прикачвайки производителността на всички вецове по-нататък по каскадата. Водата от язовир Доспат се пренасочва към вец Тешел и надолу по каскадата Доспат Въча. Наводнените от язовира територии преди са представлявали плодородна долина, в която са сеяли житни култури. Построяването на язовира и наводнението на долината довело до евакуиране на 3 села – Орлино, Бърдуче и Арнутли. Чудно красива е природата около язовир Доспат. Когато се мине и последния завой по пътя за Доспат, вдясно, непосредствено преди града, се разкрива величествена гледка. От високо поглеждаш надолу и първата мисъл, която те спохожда, е, че си попаднал в рая. Язовирът блести като елмаз, а отсреща по високите склонове на западните Родопи са накацали къщички и хотели. Вековните гори от смърч и бял бор са навсякъде наоколо, като пръстен около езерото, а въздухът опиянява с мириса на смола. Язовирът е богат на риба. Тук има отлични условия за развитието на спортен и стопански риболов. Язовир Доспат става все по-атрактивен за почивка на българи, като през лятото почиващите са около 4000 на уикенд. Все повече са и гърците, които за час и половина стигат до Родопския водоем през пункта на пътя Гоце Делчев Драма. Таксата за кампиране край язовира е само 2 лева за денонощие, 2 лева и таксата за престой на кола за 24 часа. Природна забележителност на село Барутин е многовековното дърво кавак, черна топола, с огромен диаметър и височина жив,
но ням свидетел на живота в Баротин. Интересното за вековното дърво е това, че тук в Баротин не е типично място за развитие на този вид при местните условия. Научното название на черната топола е Populus nigra и се отнася към семейство върбови. Може да се срещне до максимум 700 метра над морска височина, като образува крайречни съобщества заедно с бялата топола и върбите. Самотно съществуващото тук дърво само по себе си е феноменално. Според местни предания, в края на 18 век млад Спахия живял в крайбрежието на Бяло море и обичал много пътешествията из империята. Едно лято, пътувайки из тези места, много харесал планинския климат на Баротин. Построил си тук малко имение, за да бяга от летните горещини в родния му край. Донесъл със себе си и засадил тук в имота си млад кавак, за да му напомня родния край. Това, че кавакът тук е единичен екземпляр, а не е в съобщество с себеподобни, оправдава до някъде достоверността на легендата. Самият камък се намира на пътя, по който в миналото е свързвал хората от Северна Гърция с част от Южна България – Западните Родопи. Пътят е използван главно от търговци. Когато семейство български търговци се връщали от Рамско, дъщерята на търговеца поискала да спрат, да си направят някакъв импровизиран подслон за почивка и да продължат на другия ден. Търговецът много обичал дъщеря си. Веднага се съгласил с нейното желание, защото искал всичко добро за нея и бъдещия й съпруг. Той послушал дъщеря си и направил това, което поискала тя. Вечерта напалили хубав огън и седнали край него. На нощната светлина бащата забелязал, че дъщеря му има доста голям корем, което подбудило съмнението му, че тя може да е бременна. Не се стърпял и я попитал. Дъщеря му казала, че е бременна, от която новина бащата много се ядосал и започнал да я обижда. Дъщеря му признала, че тя е бременна, но никога не е била с мъж. Бащата, разбира се, не повярвал на нейните думи и продължил да я обвинява и обижда с възможно най-обидните за морала на една жена думи. За да докаже истинността на думите си, дъщерята се огледала около нея и казала: „Ако моите думи са истински, този камък да се раздели на две“. Тогава пред очите на баща и големият камък пред тях се разцепил на две части. Бащата не могъл да повярва на очите си. След разцепването на камъка, тя доказала, че казва истината. Баща я прегърнал и я помолил за прошка. От тогава до днешно време този камък е наречен пукнат камък. И ясно личи, че в действителност това са две части на една скала, отрязана като с нож на две половинки и раздалечени на около 3 метра една от друга. Пукнат камък сега е една от най-посещаваните природни забележителности на територията на община Доспат. Село Късак се намира в община Доспат и едно от малките села в общината, но единственото с естествен положителен прираст на населението. Преди незапомнени времена селото се намирало в местността Старата махала или Старият Късак. Сега тук живеят около 850 жители. Сърнена река живописно прорязала своя път в твърдите скали на планината с поредица от малки водопади и динамично променяща се посока на водата. От селото по течението на реката има маркирана пътека, а на трудно проходимите места са изградени специални дървени мостове и проходници, които улесняват достъпът до уникалната гледка на Късашкия водопад. Водопадът е уникално красив и величествен през всички сезони на годината, което го прави една от най-интересните природни забележителности на района. През пролета, когато реката е особено буйна, водата пада по почти отвесната скала от около 15 метрова височина. От набраната скорост водната маса се пръска във вид на мъгла и пронизвана от прокраднатата слънчева светлина, която сякаш пламва във водата в милиони разноцветни искри. През лятото пък, под влияние на отразяващото се небе, водата придобива кобалтово син цвят със слой от бяла пяна отгоре.
Ако посетите Късъшкия водопад през зимата, ще се насладите на една ледено-кристална приказка, която ще запомните за цял живот. От десния бряг по течението на Сърнена река, където Късъшкия водопад се успокоява в издълбания от него огромен леген, се намира малка живописна полянка. Тук е построен малък туристически кът, маса с пейки за сядане и импровизирано барбекю. Туристите имат възможност да починат, да се подкрепят и да си направят неповторими снимки за спомен от природната забележителност. От 2010 година община Борино полага усилия да бъде възстановен достъпът до природната забележителност Дяволски мост. През 2014 година по спечелен европейски проект започна изграждането на туристическа среднопланинска дяволска пътека, свързваща село Борино с село Ягодина, която ще осигури и безопасния достъп до скалния феномен и природна забележителност Дяволски мост. Общата територия на туристическата пътека е около 20 км, с предвидени две стартови точки – северна стартова точка на 1 км източно от село Борино и южна стартова точка водосливът на Чатак даре с Буйновска река. Най-високата точка на трасето е 1356 метра, а най-ниската 945 метра с наклони от 20-40 градуса, а при скалните венци наклонът е над 70 градуса. По трасето на пътеката ще се монтират информационни, указателни и предупредителни табели и ще се постави туристическа маркировка. Ще бъде възстановен и единственият дървен мост по посока природната забележителност, отнесен от поройните дъждове през лятото на 2014 година. Предвижда се най-атрактивната част – преминаването под естествения скален Дяволски мост и през стеснения ждреловиден участък да се извърши с конзоли и дървени платформи, което ще се осъществи за първи път не само у нас, но и в Европа. С изграждането на тази туристическа инфраструктура посетителят ще има възможност да се докосне до два скрити водопада и да премине през скалният кулуар, като ще запази в себе си незабравими преживявания и емоции. Самият мост е скална арка, издълбана за милиони години от водите на река Чатак даре. Височината на моста е 18 метра, отворът е 6 метра, дебелината на скалата 3-4 метра. От моста могат да се видят участъци от страховитото ждрело на река Чатак даре.
Село Чала се намира на 8 км от село Борино, живописно кацнало на висок заоблен връх. Неговото име идва от турската дума чал – висок планински връх с ливади за паша. В село Чала живеят 211 души, занимаващи се с отглеждането на картофи, крави и овце. Хората в село Чала са се заселили заради тучните ливади, по които са пасли техните стада. Тяхната материална култура е характерната за Родопите, но отличаваща се със съчетание на цветовете и орнаментите. В българската литература пръв, който споменава за Чала, е Стефан Захариев. Село Чала се създава като постоянно селище след 1912 година и рожба на Балканската война. До 1912 година населението на Чала живее в село Найпли, Буйново, което е било едно от основните селища в района и е наброявало около 300 къщи. Виденица е връх в планината Родопите в България. Намира се в близост до село Буйново. Височината му е 1652 метра. Предишното му име е Гьостепе. Доктор Ирачек проявява интерес за този връх в Западните Родопи и говори за присъствието на бесите там. Хронологията на посещението на Виденица говори за големи интерес, а археологически